Здравей, България продължава. Сега ще дадем думата на Гергана Михайлова. Тя е майка на едно момче на 18 години, което е в неизвестност от 2 месеца. Майкъл е името на това момче. Казваме и добро утро по телефона. Гергана предпочита да се изяви в ефира ни с глас, но не и с лице, така че удовлетворяваме тази нейна молба. Здравейте, Гергана. Добро утро, здравейте. Здравейте. Можете ли да ни кажете хронологично какво се случи с вашия син и какво знаете и не знаете към момента за неговото изчезване? Всъщност с него поддържахме връзка до началото на декември по Фейсбук. След това започна да дава кратки отговори с да, не е добре и при което аз се усъмних, че това не е сина ми. От кой момент го няма? Последно къде се видяхте? 23 октомври последно го видях лице в лице. Само да уточним, вие сте разделени с бащата на Майкъл и да. Майкъл живее при бащата или при вас? Живееше при бащата, да. И това е причината да не се виждате толкова често, да не сте всеки ден лице в лице. Да. От кога го няма? Може би не беше точно формулиран въпроса, от кога вие не сте го виждали. От кога го няма? От дома му. От дома му, още като навърши на 25 октомври 18 години и той си взима багажа и изчезна. Тоест не е бил и при баща си, така ли? Не, и при баща си не. Не е бил. Възможно ли е просто следствие на такива ваши семейни проблеми, неразбирателства, да го няма или подозирате друго? С мен не е имало проблеми. Други неща подозирам. Какво? Ами не знам, отвличане или нещо. Отвличане, защо? А баща му какво казва? Той знае ли нещо повече от вас? Не, нищо не знае баща. А защо чак сега алармирате публично за изчезването на сина ви? Да, защото бях до полицията и ми казаха, че той е на 18 години и че на какво основание са щели да го пуснат за издирване, след като вече е пълнолетен и може да прави каквото си иска. Тоест той последно е излязъл да си посрещне 18-тия рожден ден в дискотека, в заведение с приятели и оттам насетне липсва. Взел си е багажа, така ли? Да не подозираме, че е жертва на престъпление или някакво насилие спрямо него? Той си взел, да, на 25, не на 25, по-рано си е взимал багажа, но след това се е чул с баща си. Отишъл е даже ноември месец, не помня кой е ноември, видяли се са и след това изчезва и нито приятели, и никой не го знае къде. Включително и близките му приятели. Да, най-близките на частните приятели, въобще всички съм разпитала. Започнахте да разказвате, че сте имали комуникация през тези два месеца, в началото на тези два месеца, във Viber и във Facebook. Да. Разкажете за нея. Да. Искаш ли да го остава за малко? Каза, че ще се видим скоро. И това скоро стана вече към месец. Защо подозирате престъпление, че е извършено спрямо детето ви? Защото той ми отговаряше постоянно на писането, това, което съм описал в Viber или в Facebook. А след това спря да пише, влиза в Facebook, не пише, не отговаря на никой, нито приятели, нито никой. Тоест, появява се на линия и си мисля, че някой друг влиза. Viber му онлайн, пиша, звъня, всички пишат, звънят, обаче на никой нищо. От полицията какво ви казаха? Все пак пълнолетен или не, когато някой е издирван от близките си. Издирват ли го това вече? Пуснат е вече за издирване. Вече е пуснат за издирване. Правят ли се опити да се проследят телефоните, компютрите му и така нататък? Да. Само повторете, че имаше... Да, правят се опити да се открие от полицията. Защото е пуснат за издирване и го издирват. Какво бихте му казали? Ние вярваме, че той е добре и... Искам да го видя просто... наблюдава този интерес към него, публичен. Искам да го видя, че е жив и здрав. И че много го обича.
Неговите приятели какво ви казват? Вярвате ли им, че нямат контакт с него? Вече почнах да не вярвам. В началото сте се съмнявали, но вече им вярвате, че и те нямат връзка с Майкъл, така ли? Не, не вярвам на някои от приятелите му, че не знаят къде е. Добре, кажете му нещо и това ще е финала за сега по тази история с изчезналото. Да ми се обади, да намери начин да ми се обади, ако гледах. Гергана, пожелавам ви в най-скоро време щастлива развръзка на тази голяма трагедия, която преживявате. Гергана ако Михайлова... някой види момчето, да знае, че го издирва и майка му, и властите, и полицията търсят допълнителна информация. Излязла е на 25 октомври за рождения си ден. После постепенно комуникацията с него намалява и към момента е спряла, разказва майка му. Гергана Михайлова, благодаря ви. Ние не уточнихме, че в София се развива действието. Ние също не уточнихме от кой град е и къде, откъде са Гергана и Майкъл. Така че, колеги, помогнете ни, ако трябва да се свържете пак с Гергана, защото ако искаме да помогнем, е хубаво да уточним и локацията.